Аз съм Ванко G от ProCryptoG, знаете, вашият любим YouTube канал за инвестиции в крипто, криптоигри, абе всичко свързано с крипто, криптоновини и общо взето се забавляваме. А в момента ще ви кажа за новата информация в една от игрите ми, в която инвестирам. И това е CryptoClicker. Страхотни новини. Отключени са нови опции за еволюция за всички вас и особено вас, новите потребители, защото аз съм още преди да стартира играта. Така че чудовищата от четвърта еволюция са готови и сега ще ви ги покажа. За ваше и за мое естествено удобство, аз съм направил това видео, в което ви информирам с наградите, които ще спечелите в брой монети за еволюция 4 и нейното повторение. Така, нека да започнем с хидрата. Имаме токени за получаване, 60 000 кликера и естествено токени за повторение, 51 000 кликер и 900 супер. И награди за победа, 56 640 кликер и между 832 и 894 супер. Така, това е нашата хидра. Виждате я с многото глави. Пожелавам ви да стигнете до това чудовище в развитието на играта. Ако все още нямате регистрация, всичко ще има отдолу под видеото като информация. Преминаваме към следващото чудовище, което е Troll. Тук нещата са още по-интересни. Токени за получаване 75 000 кликер, токени за повторение 57 750 и 1725 супер и естествено наградата за победата е 65 125 кликер и между 1553 до 1763 супер. Време за третото чудовище. Господарят на демоните. Токени за получаване 90 000 кликер, токени за повторение 62 100. Така, и имаме и 2790 супер и награда за победа 70200 и между 2633 до 2952 монети от супер. За да получите чудовището от четвъртата еволюция, естествено тук ще добавя тази подробност, че първо трябва да победите чудовища от между първа, втора и трета еволюция. За по-бърза победа препоръчваме да използвате бустери от ниво 4, меч и сус, които са налични в работилницата. Така, развивайте се и бийте се с по-силни чудовища, чакайте нови интересни актуализации от играта. Така че развитието на тази игра продължава и дори в последните дни до края на годината, а и в новата 2024 година. Ще оставя линк за играта, код и реферален линк, всички подробности абсолютно отдолу. Ако сте нов, естествено изгледайте всички видеа от поредицата ми в моя YouTube канал. После слов, също така
Искам да ви кажа, че играта качи малка актуализация на партньорската програма и сега може да получавате награди само ако имате активен договор за чудовища. Така че побързайте да активирате първия си договор. Аз бях Ванко G, създателя на ProCrypto G. Знаете, вашия любим криптоканал, от който научавате първи най-новите неща от света на технологиите, GameFi, SocialFi, различни сектори, криптоновини, общо взето всичко свързано с криптоиндустрията, в която аз успях и продължавам да успявам и да се развивам като специалист и експерт. Благодаря за вниманието и успех желая на всички!